Второто ни предложение, уважаеми зрители, е едно двойно спасяване на Иван Дюгеров в матча, който ЦСКА загуби на стадиона на Спартак в Варна. Как се струва първоначално? Ще видим и самото спасяване, но представянето на Дюгеров под рамката на армейците. Ами за мен беше солидно, колкото и да е странно, нали, да го кажем при 3-0, но все пак той извади някои положения, това включително, което гледаме. Това си е ситуация един на един с вратаря, доста трудна. Може би Ахмед Ахмедов видя, че той тръгва да ляга малко по-рано, но пък Дилгеров не се, така да го кажем, не се изхвърли, не слезе прекалено ниско, че да не може после да възстанови позиции. Наистина впечатляващо спасяване. След това му се наложи да се намесва пак, като втори удар беше по-скоро в него, но пък силата е доста и така, че добре успя да го извади и него, че топката да не отиде обратно в някоя опасна зона. Струва ми се, че пренаместа при удара на Ахмед Ахмедов много важен фактор бе и ръста на Иван Дюгеров, дългите му крайници, за да може да се пресегне и да стигне до тази топка. Да, по принцип това е нещо, което треньорът на вратарите, с който работихме предишните години, Тодор Кючуков, винаги много обича като тема, как в днешния футбол е много важен и ръста на вратарите, тъй като просто при еднакво добра подготовка, при експлозивни вратари, ръста често позволява на по-високите състезатели да стигнат до места и да стигнат до топки, до които просто някой по-нисък не може. И това е една тенденция в световния футбол, която се следи още от развитието им в юношеска възраст.